Здравейте, аз съм Шарл Хекси, както виждате днес играем Майнкрафт и този клип достига до вас благодарение на OZONBG. Освен това не забравяйте да използвате нашите промокодове, именно пакта ТЕК за 3% отстъпка на техника и пакта за 10% на всичко останало. Сега ще направя най-якото легло ever. Така... Сега ще видите каква идея имам, ще направя тия каоските. Само че не знам дали ще ми стигне време за такова легло. Ще гледам да го направя по-мъничко, защото наистина размерът му е доста голям. Ето така. Точно е. Сега от тук почвам насам. Сам. Штрак. Сега да направим неговия чаршаф. Не, реално трябва да е по-високо. Ето така. Трябва и малко да излиза естествено, защото никога чаршаф не го слагаме както трябва. Поне аз не го слагам както трябва. Айде де. Така. След което, чакайте и тук само да го наслагам така. Тъй. След което веднага отгоре почвам да правя неговата завивка, която ще бъде розова. Абе, май няма да се получи много хубаво легло. Така като гледам, времето май няма ми стигне. Ето така. Има много яка идея, обаче времето не се знае докъде ще ми стигне. Така, това е юрганът, който също малко ще излезе от леглото. Право така, че да не се вижда отдолу дървото, иначе не ми пука. По средата ще направим някаква линия. Уж, че е разделен на две органата или нещо подобно. Айде де. Мале, 2 минути ми остават. Няма що. Къде беше вълната? Няма що. Време няма да ми стигне. Тук възглавничка. Сега трябва да издигна и от тук. Ето така. Бързо, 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 бързо. Ех, фак, са тия огради много бавно се слагат. Може би се сеща вече каква ми идеята. Проблемът е дали, че ще ми стигне време да направя всичко като хората. И другият проблем е, че няма такива прозрачни завеси. Е-оу. За тая работа ще го измислим по друг начин. Ето така. Май го направих твърде ниско, ама нямаше да стигна със сигурност. Мисля, че иначе всички ми разбраха идеята. Тъй, а сега отзад искам да го запълня с нещо друго. Ммм,
Добре. Абе, мисля, че го направих яко. Този пич е направил едно единствено легло. И честно казано ми харесва доста. Оу! Оу! Първо, че е прекопирано. Второ, че е черно. За такова нещо аз няма да гласувам. Съжалявам много. Чай сега, какво си направил ти? Лежаш човек, добре това? Целта беше легло, не човек. И не мисля, че за такова нещо би трябвало този човек да спечели. Тук имаме едно обикновено легло, няма да гласувам. Пълно копие. Тук също имаме такова нещо. Отново няма да гласувам. Я моли да... На лекичко... А, това е старата. Така. Кога ще бъде моето? Тук също няма нищо впечатляващо. Абе, така като гледам за сега, поне в топ 5 се вписвам. Обикновено не го с телевизор. Не трябва телевизора да отвлича нашето внимание и затова аз също няма гласувам, просто обикновено легло. Това какво е? Детска кошара? А, не. Двоетажно легло. Леле, мале, добре, ще дам окей за идеята. Вау. Това е легло за парфюмите на ужасите, отдолу да се крие чудовищата. Няма да го сумя за това. Всеки може да направи една равнина. Това също е равнина. И отново са се опитали да ни впечатлят с лампата отстрани. Това вече е малко по-различно и е по-добре. Ще дам good. Виждате как една идея, пак равнина, но с малко детайли отгоре става по-яко. А ето го и моето легло. Така като гледам повече, тоя топ ми дава епик. Имаме епик, имаме пух обаче и аз съм на пето място с 37 точки. Този пич, аз мисля, че му дадох... Това... Чай са. Да, епик май му дадох на този пич. Не знам. Пето място, не мисля, че пето място трябваше, защото... Като видях другите какво бяха направили... Повечето бяха плоскости. Но все пак всеки си има мнение. Имаше един, който ми даде епик и искрено благодаря на този човек, че гласува за мен толкова високо. Та, пичове, надявам се и на вас да ви е харесало моето легло. Ако е така, мога да хареса този клип, да оставите първи коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и горе, че бяхте. Бай-бай!